Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 28 декември. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалите дни, накратко. Видинска област ще получи допълнителни средства от Европейската комисия, съгласно актуализираната карта на регионалните помощи. Приключи реализацията на проект «Подкрепа за устойчиво развитие» на Общински културен институт Дунав. Коледно-новогодишни празненства заснеха екипите на телевизия Видин в нашия град, в Белоградчик, Димово и Капитановци. Министерският съвет одобри техническо изменение в картата на регионалните помощи на Република България за периода 2022-2027 година. В актуализирания вариант на документа попада и Видинска област. Ето и подробностите. Решението на правителството за актуализация на картата на регионалните помощи на Република България е вследствие на продиктуваното от Европейската комисия съобщение за резултатите от междинния преглед на картите на държавите членки. С изменението в насоките се променя и възможността за изчисляване на бонус към основния интензитет на регионална помощ за големи предприятия в региони, които страдат от загуба на население. Предприятията в засегнатите региони ще могат да се възползват от по-високи стойности на помощ за инвестиции и регионално развитие и ще се намалят рисковете от некоректно правоприлагане. На база статистическите данни от Евростат, нашата страна е получила одобрение от Европейската комисия за въпросната помощ. Общо 14 области у нас ще могат да ползват бонуси, каквито не бяха достъпни през предходния програмен период, сред които е целият северозападен регион за планиране, а именно Видин, Монтана, Враца, Ловеч и Плевен. При одобрение на териториалните планове за справедлив преход от страна на комисията ще се нотифицира и изменение с цел добавяне на бонус по линията на Фонда за справедлив преход, поясняват още от пресслужбата на Министерския съвет. Заключителна пресконференция по проект «Подкрепа за устойчиво развитие на Общинския културен институт Дунав» се проведе в сградата на обновената Видинска синагога. На събитието бяха отчетени постигнатите резултати в хода на успешното реализиране на проекта. Проект «Подкрепа за устойчиво развитие на Общински културен институт Дунав» се реализира в периода от края на месец юли 2022 до 31 декември 2023 година. Той се осъществява с финансовата подкрепа по програма за възстановяване и развитие на държавни, регионални и общински културни институти на Национален фонд «Култура». Общата стойност на проекта е 51 78 и 40 стотинки, като безвъзмездното финансиране на фонд «Култура» е 40 862 лева и 72 стотинки и са финансирани от Общински културен институт Дунав в рамките на 10 215 лева и 68 стотинки. Целта на проекта бе да осигури съвременно и адекватно оборудване за института и да реализира 2 юбилейни концертни спектакъла, посветени на 50 години от създаването на ансамбъла за народни песни и танци Дунав и на 60 години от утвърждаването на градски духов оркестър Видин. В рамките на изпълнението на проекта постигнахме следните резултати, които реално бяха и основните дейности, които залегнаха в неговото изпълнение. Закупи се съвременна озвучителна техника, която е по-мобилна и допринася за качеството на реализираните и планирани концерти и спектакли от Общински културен институт Дунав. Създадоха се и се представиха 2 нови спектакъла на нашите културни института, които включват ОКИ Дунав, а именно Ансамбъл за народни песни и танци Дунав, градски духов оркестър. Тези 2 спектакъла бяха представени всеки 2 пъти. В рамките на проекта е създаден и интернет сайт на Общински културен институт Дунав, който ще популяризира дейността му, както и богатото танцово и музикално изкуство на Северозапада, посочи Славена Петрова. Изработиха се и парадни костюми за градски духов оркестър Видин. Също така бяха закупени и шевни машини, които ще допринесат за осъществяването на дребни поправки, когато се налага по сценичните костюми на ансамбъла. Беше закупен и фотоапарат, който ще допринесе за качественото заснемане
на всяка една дейност на Общинския културен институт. Безспорни са ползите от осъществяването на този проект, подчерта Юлиана Димитрова, директор на Общински културен институт Дунав. Реализирането на този проект беше изключително полезно за новосъздадения Общински културен институт Дунав и неговата дейност. Също така сърдечно да благодарим на Фонд култура, на Община Видин за съвместната работа и съответно на Фонд култура за средствата, които бяха отпуснати за реализиране на този проект. Посредством подобни проекти Национален фонд култура реализира своята основна мисия, а именно да подкрепя на национално ниво създаването, развитието и разпространението на българската култура и изкуство в страната и чужбина. Следващият репортаж разказва за една съвместна благотворителна инициатива на видинските пожарникари и доброволците на Българския червен кръст. Тя се организира в подкрепа на децата в неравностойно положение. Вижте. Ръководствата на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението и Областния съвет на Български червен кръст се обединиха в полза на деца в неравностойно положение от Видинска област. За целта бяха изготвени и продадени календари за 2024 година, като огнеборци и доброволци на Червенокръстската организация се включиха в съвместна фотосесия. В началото на миналия месец ръководството на регионалната дирекция и ръководството на Българския червен кръст за област Видин решихме да направим една благотворителна инициатива чрез създаването и изработването на календари, като средствата от продаването на които ще бъдат дарени на деца в неравностойно положение на територията на област Видин. Като за целта се използваха доброволци от Българския червен кръст и пожарникари от районна служба Видин. Снимките бяха извършени в крепостта Баба Вида в град Видин на територията на районна служба Видин, като сме се опитали да обхванем част от старата и новата техника, която разполагаме, да покажем оборудване и облекло на пожарникари, оборудване и облекло на доброволци и така някакси да предадем приятелските отношения между пожарната и Българския червен кръст. Като към настоящия момент предполагам, че колегите от Българския червен кръст вече са разпродали всички календари и очакваме януари месец вече да се започне с предаването на финансовите средства към списъка с децата в неравностойно положение. Оказва се, че интересът към изготвения календар за 2024 година е изключително голям и тиражът му вече е изчерпан. Имаме идеи следващата година да направим една или две подобни инициативи, в зависимост от времето, с което разполагаме, метеорологичните условия и натовареността, ще организираме нещо подобно. Ползотворното сътрудничество между Регионалната дирекция за пожарна безопасност и Българския червен кръст ще продължи и занапред, категоричен бе главен инспектор Горанов. А сега в емисията следва поглед към събитията по повод коледните празници. Богата празнична програма в дните на Рождество Христово организира община Видин. Празничният 25 декември започна с рождественска света литургия в катедралния храм на Видин. Рождество Христово във Видин започна с рождественска света литургия, оглавена от Негово високо преосвещенство, видински митрополит Даниил. Стотици видинчани се стекоха в катедралния храм Свети Димитър, за да се помолят пред иконата на Божията майка и младенеца с надежда за здраве и благополучие. Здраве, здраве и здраве. Другото няма смисъл без това. Най-вече здраве, щастие за моите близки и всичко най-хубаво да ни се случва. Здраве на мен и на всички около мен. Само здраве, друго всичко има мир и разбирателство. На площад Бдинци се проведе и празника Зимна приказка, който община Видин организира за втора поредна година. На Коледа белобрадият старец и неговата помощница зарадваха стотици видински деца, като раздадоха близо 200 подаръци, подсигурени от професор Валентин Джонов. Докарал съм тук малко подаръци. Подаръци, които ще ги раздадеме на най-послушните дечица. Но за да го направим това нещо, аз ще ви каня тук на сцената. За втора поредна година община Видин успя
да организира фестивалът Зимна приказка, макар и в навечерието на коледните празници, така че да зарадва най-малките ни съграждани. В момента дядо Коледа раздава подаръци, които са дарения от професор Джонов от Швейцария. Всяка година той ни изпраща подобни подаръци. Тази година, освен за нас и за село Гомотарци, по обясними причини има подаръци. Така че очакваме гигантските мечки, маскоти, снежен човек, огромна елха и много изненади за малките ни приятели от Видин и гостите на града. Използвам случая да честитя Коледата и да пожелая на всички мир, любов, разбирателство и най-вече здраве. Празникът Зимна приказка продължи и на 26 декември. В истинска атракция се превърнаха гигантските мечка и панда. Съпътстваща проява е и Коледния базар, който ще бъде отворен до 1 януари включително. Десетки жители и гости на град Димово се събраха на площада пред Народно читалище Паисий Хилендарски, за да участват в тържеството по случай коледните и новогодишни празници. Атмосфера от събитието вижте в следващите минути. При повдигнатото настроение около празниците и дългогодишната традиция събра много хора на площада в Димово, за да се повеселят заедно. Петрана Рангелова, заместник-кмет на община Димово, поздрави присъстващите с настъпващите празници. Винаги, когато наближават коледните празници и новогодишните празници, всички хора по света, всеки един от нас се чувства някакси особено и по различен начин. Това е така, защото коледните празници са празниците, които носят много приятни емоции, много преживявания невероятни, много радост споделена между хората и радост споделена в семействата. Това, което искам да ви пожелая от името на господин Светослав Славчев, кмет на община Димово, от името на цялата общинска администрация и от свое име, Коледата да ви донесе много, много радост. Нека да дойде и да носи и занапред много здраве, много кураж, много вяра и сили, за да преодолявате всяко едно препятствие, което ще се изпречи пред вас. Пожелавам ви една весела и щастлива Коледа на всички вас. Приветствие поднесе и Красимира Андреева, председател на читалището в град Димово. В навечерието сме на едни от най-светлите и изпълнени с надежда празници. Рождество Христово и Нова година. Времето, когато ставаме по-добри, по-всеотдайни и по-милосърдни. Времето, когато различията не ни разединяват, а напротив, показват ни колко много мъдрост и любов има в това да приемеш другия. Обградени с поуката и с опитите на изминалите дни, нека посрещнем Коледа и Нова година с вяра в новото начало. Нека светлината на коледната нощ, надеждата и добрите ни дела водят в нашето ежедневие и нека новата 2024 година бъде година на сбъднати очаквания. Пожелавам ви, както от мое име, така и от името на членовете на читалищното настоятелство, да бъдете здрави, щастливи и вярвайте, че доброто е благодетел и прави чудеса. Светли, благословени, коледни и новогодишни празници! Музикална програма представиха детският фолклорен състав Щурче, фолклорен състав Бързици, певческата група към читалището и самодейци.
Ще срещнете Дядо Коледа, който раздаде подаръци на децата. Ама тия деца са много добри, нали? Да! Непослушни, добри, да? Да! И какво чакате вие? Браво, подаръци чакате. Защо? Защото сте били какви? Добри! И какви ще бъдете? Добри! И малко непослушни. Така защитна сол, нали? Присъстващите се почерпиха с традиционна баница и греено вино. Тържеството продължи с всеобщо веселие на площада. Катерино, моме, Катерино, защо си толкова с моме хубава? Коледен празник в Капитановци събра малки и големи. На гости в селото пристигна и дядо Коледа, който раздаде подаръци на най-послушните деца. Вижте още от празничната атмосфера. Детско коледно тържество с богата програма се проведе в Капитановци. Организатори на проявата са местното читалище Самообразование и кметството, а идеята е да внесат повече настроение у малки и големи, казва кметът на селото Десислава Иванова. Честита Коледа на всички зрители на телевизия Видин, на всички жители на община Видин, на всички жители на Капитановци. Пожелавам първо да сме здрави, щастливи, усмихнати и добри. Днешното тържество, то е вече традиция в село Капитановци. Детското коледно тържество. Очакваме над 50 деца. Всички знаем, че Коледа е празник за децата и в наше село ще дойде дядо Коледа, разбира се, с подаръци за всички тях. Ще имаме и малко празнична програма с танцовия състав към читалището, детския танцов състав, който наскоро спечели и проекти, ушиха тези красиви носи, всички ще ги видите. Вече цяла седмица празнуваме в Капитановци и се надявам с усмивки и танци да продължаваме цялата година. Една щастлива и сполучлива година пожелавам на всички. Като стожер на изконните български традиции в организирането на празника се включи и местното читалище Самообразование. Организатори на този празник е Народно читалище Самообразование 1927 и кметство Капитановци. Направили сме подаръци за всички малки дечица. Ще има програма, която ще изнесат детски танцов състав Здравец към Народно читалище Самообразование. Дядо Коледа ще раздаде подаръците за най-малките, което трапеза сме подготвили за почерпа на всички. И така, пожелавам една много успешна година, здраве на всички, благоденствие и късмет. Традициите са създадени, за да помним откъде идваме. Те ни учат на отговорност и са спомени, които ни топлят, казва още кметът на Капитановци Десислава Иванова и допълва, че докато има деца в селата, ще има и живот. Винаги съм казвала, че Коледа е празник настроение. Празник, в който всеки има вяра и надежда за нещо хубаво, добро и всеки малко или много, дори малки и голями, вярваме в дядо Коледа и че се случва чудеса. Опитваме се и винаги ще бъдем за това в нашите села да го има, да го бъде, защото и при нас има живот. Имаме много деца, все още съществуваща детска градина и децата се радват много. С много песни и танци децата от танцов състав Здравец повдигнаха празничното настроение у малки и големи.
Организаторите на детския коледен празник пожелаха здраве, мир и благоденствие за всички. Искам да пожелая на всички вас весели празници, една нова, честита, пълна със здраве, щастие, любов нова година. Винаги в нашето село да е пълно с деца, да продължаваме тази традиция с коледните тържества, докато има деца в селата, ще има и живот. Скъпи деца, скъпи родители, измина една година и нека да запазим в сърцата си най-хубавото, най-щастливото и нека да посрещнем 2024 година, да бъде здрава, да бъде плодородна. На вас, деца, пожелавам ви здраве, щастие, късмет. Бъдете здрави, бъдете усмихнати и лъчезарни. На всички вас, родители, също ви пожелавам здраве и благоденствие. Честито Рождество Христово на всички. Нека от миналата година да остави в сърцата и в умовете ни само най-доброто. Нека забравим всичко, което не ни е радвало. Нека следващата да бъде по-топла, да бъде по-добра, да бъде по-мирна, да бъде по-здрава, да бъде по-щастлива за всички нас, изпълнена с много любов, с здраве, с мечти, които можем да осъществим, защото вие може да осъществите всичко. Светът е на децата. По време на тържеството бе наградена 11-годишната Виктория Владиленова, която се завърна с призово място от националния конкурс Пиленце пее. Това е един много конкурс на много високо ниво, национален, и за нас е огромна чест, че наше дете, възпитаник на Лора, най-вече плод на нейният голям труд, упоритост и най-вече талант, е носител на тази награда и пожелаваме да покорява много върхове в бъдеще. Радваме се за теб. Бъди жива и здрава и продължавай все така напред. Участвах, много се постарах, също така и моята госпожа Лора Асенова. Много се постарахме наистина, за да може да се случи абсолютно цялата магия. Изпечелих бронзов медал, за което съм много доволна. Имаше наистина много участници, аз бях един от тях и да, много се радвам за наградата ми и съм доволна. В националния конкурс Виктория взима участие с 2 песни. Маргергано, първо ли бе, от когато тук чакам? Маргергано, първо ли бе, от когато тук чакам? Диря нещо да ти кажа, като съм та сънувал, че ти си ми пристанала. За да зарадва децата на капитановци от далечна Лапландия, пристигна добрият белобрат старец, който раздаде десетки подаръци. Коледно-новогодишен концерт представи детският комплекс в Белоградчик. Възпитаниците му зарадваха публиката в скалния град с пъстра празнична програма. Вижте! Концертът традиционно се проведе в салона на Народно читалище Развитие 1893 в Белоградчик. Гости на тържеството бяха кметът на общината Боян Минков и неговите заместници Ангел Боянов и Лозина Николова. Чакахме с нетърпение този празник. Кога ще дойде? Весел, шумен, светъл. Навън вали сняг. Той е изкрящ, пухкав, празничен. А при нас е топло и уютно. Залата ще се огласи от музика и смях, песни и танци.
Празнуваме настъпването на коледните и новогодишни празници. Това са дни от най-любимите и светлите празници. Това е време, което ни напомня за истинските и стойностни неща в живота. Нека се спрем за миг и се вгледаме в тях, припомняйки си, че и най-големите ни проблеми не са толкова важни, колкото е важно това хората да бъдат обединени. Децата на Белоградчик изнесоха незабравим празничен спектакъл, в който показаха многостранните си дарби и умения да рецитират, пеят, танцуват и забавляват публиката с хумористични сценки. Учени дадоха ново определение на думата калории. Калории! Калории! Това са малки същества, живеещи в гардероба ви и правещи дрехите ви по-тесни. Надебелел? Френски учени кръстосаха молец и лисна въшка. Просто не е истина каквато потия се е получила. Затъпяли? В богатата програма се изявиха всички състави и групи на детския комплекс от школата за народни танци, мажоретния състав, групата за вокално пеене, индивидуални изпълнители и клуба по аеробика. Цялата глава е бинтована, ама не я бие. Ходила в мола на черен петък и си купила ефтини тикани. Ама я пребили от бой. Прибили от бой, ама си купила ефтини тикани. Голяма криза е, значи. Аз преди години моя го пращах с 10 лева да напазарува за новата година и той се връща с все такива пълни торби с ядене и пиене. А сега какво? Сега вече са сложили камери за наблюдение и нищо не може да се напазарува така. Тая модерна работа. Новогодишният спектакъл на детския комплекс Белоградчик бе своеобразен израз на наученото и постигнатото през изминалата година и създаде увереност за нови творчески постижения на децата от Скалния град и през новата 2024 година. Трепна, на ухото ми прошепна. Отвори ми! Посрещни ме! Майче каза моето име. Ох, измъчват ме въпроси. Новата, какво ми носи? Нова година. Добре дошла си. Чувствай се тука, ти у дома си. Щедро разтвари тежки товари. Всеки да грабне каквото свари. Мирна и здрава чак до амина. Да си за всички ни нова година. Уважаеми гости, нашия празничен концерт завърши. Пожелаваме ви светла и благословена Коледа. Нека новата година бъде щедра към всички нас. Нека здраве, щастие, късмет да ни дари. Това бе всичко в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Видинска област ще получи допълнителни средства от Европейската комисия съгласно актуализираната карта на регионалните помощи. Приключи реализацията на проект «Подкрепа за устойчиво развитие» на Общински културен институт Дунав. Коледно-новогодишни празненства заснеха екипите на телевизия Видин в нашия град, в Белоградчик, Димово и Капитановци. Това бяха новините на 28 декември с мен, Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин и предаването «Пресечна точка», в което гост ще бъде кметът на община Белоградчик Боян Минков. От дежурния ни екип, приятна и спокойна вечер, уважаеми зрители!
През следващото денонощие съществена промяна на времето не се очаква. През нощта ще бъде ясно, а утре предимно слънчево и топло за сезона. Ще духа слаб западен вятър. Атмосферното налягане ще бъде малко по-високо от средното за месеца. Минималните температури на сутринта ще бъдат около нулата, а максималните през деня ще достигнат 15-16 градуса.